Аз вече съм тук, защото ми замириса на кафе, на виенска кифичка и Косио е тук с нас. Здравейте, здравейте, заповядайте и при нас, защото има кафе и за вас. Благодаря ви, това е изключително мило. Много мил жест. Обаче ни е много хубав кухненския сет. Какво ще кажеш? Страхотен е кухненския сет и се надявам още песни с кулинарна тематика да ви представим в следващите петици. Петъци и не е много виенски сет е неговия изглед, малко е френски, защото има виенска кифла. Да има избор. Да, каничката с кафе вече беше изпразнена, защото кафето е по вашите чаши. А песента, която всеки момент ще чуем, е доказателство, че има непреходност в музиката. Кажи ни тази, как се ражда този текст, Косио? Текста се ражда по един действителен случай, автобиографичен. Да. Саша, ти си зе, само отбелязвам, че Сашето си зе да не би да свършат междувременно и да не успее да се вреди. Черен мъфин с каничка кафе, така ли става? Аз съм да хапна, докато ти ми разказваш, разкажи ми песен. Да. Или плодов пай с каничка кафе. Да, аз не съм го чувал това в песента, плодовия пай, но... А момчетата от Тангра обещаха, че ще направят продължение с едно от тези лакомства. Та, песента се случва по действителен случай. Наистина, поетът и текстописец Александър Петров е бил студент и е живял в една мансарда в Велико Търново, старопрестолната столица, и е имал хазяйка. И тогава, преди точно 40 години, 80-та година, излиза един конкурс в Българското национално радио за студентски текст и който да прерасне в песен. Да. Александър Петров му са били нужни буквално часове, за да надраска своите думи и своя живот в последните няколко години в Търново. И едва ли е очаквал в този момент, докато го е пишал този текст, какво ще последва? Ами, и колко точно... години ще... продължава тази история. Как казвам ви, 40 години. Това са горе-долу 2-3 поколения. Сигурно още поне толкова тази песен ще се слуша и ще вълнува хората. Разбирам, че е била по-дълга. По-дълга, точно с един куплет е била по-дълга, но момчетата от Тангра са казали, че тя е много дълга и наистина е трябвало един от тях да бъде свален. Да, само да уточним, вкусно ли е, Саша? Много е приятно, вкусно и удобно. И удобно даже. Значи, пиеш си кафе, ние ти разказваме... Аз съм по-скоро като на кино в момента. Като на мюзик хол, в мюзик хол. Да, така какво се... Извиня. Какво се случва с последния куплет? Стихотворението е било с 6 стиха, но едно от тях е паднало, защото песента ще трябва да стане много дълга. И това, което Косио Марков, основател и басист на група Тангра, ми сподели, е, че в началото са имали спорове с Александър Петров. Това е една малка тайна, която не е излизала 40 години наяве, но ето, позволи ми да я споделя и с вас, че са се чудили кой от всичките да падне. Нямаме яснота кой е бил шестия стих. Е загубен ли? Не е загубен, а просто Александър Петров в 80-те години началото не е имал идеята, че ще става текстописец, поет и така нататък. В тази връзка той не пази оригинала, който е написал на лист хартия и не знаем кой е шестия стих от него. А много често историите, които ти ни разказваш за наистина песни пяти продължение на десетилетия, са свързани с това, че няма успех от самото начало. Тази песен е доказателство за съвсем друго нещо. Текстът е написан през 80-та година, а музиката, след като тя печели конкурса на Националното радио, Борис Карадимчев подава ръка на Александър Петров и на група Тангра. И тази песен се появява точно навръх студентския празник през 81-та година. Тази година ще празнуваме 39 години навръх студентския празник 8 декември, защото за първи път тя е прозвучала в един северен студентски град на покрайбрежието на Дунав, но кой е той след малко във видеото, да не издавам всичко. Има интересни истории около песента, къде са я пели, как е гаснал тока, как е валял дъжд и е наводнил всичките им инструменти. Те са свирили по един нестандартен начин и са изкарали целият концерт с всичките им песни, само под съпровода на една куха китара, кухарка. И това е било. И всъщност са започнали този концерт с тази куха китара под дъждовното небе, защото хората не са искали да си тръгнат с песента Богатство. Романтични времена. Ами дай да гледаме, ако искаш. Но е време всички истории по създаването на тази песен да чуем сега в Разкажи ми песен.
Намирам се в студиото на основателя и басист на култовата група Тангра, Константин Марков. Здравейте, господин Марков. Най-напред може ли на ти? Разбира се. Много ми е приятно, добре дошли. И на мен ми е приятно. Добре дошъл. Богата колекция от китари имаш в твоето студио. Да, наистина имам хубава колекция. Необходими са ми за работата и много ги обичам. Сега обаче ще те върна, може би, 40 години назад, за да ни разкажеш една от емблематичните песни, включена в първия албум на групата. Разбира се, не е трудно да се сетиш за коя песен става въпрос, след като тук съм приготвил такава табла, богата колекция с чашки за кафе и канечката, за която се пее в богатство. За кафе и виенска кифла след малко, но преди това да ми разкажеш любопитните детайли за песента «Богатство». За мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара. Но аз със всеки съм готов да споря, и това е най-важно на света. Като говорим за богатство, или както повечето хора я знаеха, и до ден днешен не знаят песента за каничката, аз не мога да не посегна към моята каничка тук, която съм приготвил. Надявам се да ти хареса. Даже хората си бяха си изработили един жест, сега ще ти покажа. Като по средата на концерта имаше такива, ето дайте сега онази за каничката. Националното радио обяви конкурс за написване на студентска песен. Студентска песен по повод 8 декември, празника на студентите. И аз предложих този текст. Беше ми много близко, защото следвах 2 години във Велико Търново. Един град, който в Великотърновския университет имаше невероятна атмосфера и живеех на един таван с една хазайка. Така че в този текст има и нещо автобиографично и въобще не съм се затруднил да мисля какво да разкажа. Богатство започваме да замисляме като песен още есента на 81-а. И вече песента беше готова и нашата цел беше да излезе за студентския празник за 8 декември. И ние успяхме и тогава тя фактически стана като един вид химн на студентите. Получаваха хиляди писма от Тангра, в интерес на истината. Аз съм запазил една много малка част от тях. До голяма степен, просто с думите, които написах, някакси рок музиката се обърна към обикновения човек, към неговото ежедневие. И това беше, може би, ключа към успеха. Текстът същия ли останал, както Александър Петров го написа, или претърпя определени промени? Мисля, че имаше още един куплет в парчето, обаче щеше да стане много дълго. И мисля, че го съкратихме. Хората идентифицират посланието в текста с изпълнителя. И винаги съм давал това сравнение, че текстът трябва да е удобен като изказ, като естетика, като излъчване. Така както една дреха, ушита специално за изпълнителя, която трябва материята да е подходяща, цветово, кройката, всичко трябва да е удобно. Тогава изпълнителя се чувства удобно в тази дреха и по някакъв начин контакта с публиката е много по-истински и неповторим. Yeah.
Спомняш ли си кога за първи път изпълни групата Ангра песента Богатство и къде? Ние за първи път изпълнихме Богатство в Свищов по времето на студентския празник, където свирихме в една супер препълнена зала на института и хората се бяха качили един върху друг буквално. Даже сцената щеше да падне. Нашия живот беше страшно динамичен. Ние пътувахме непрекъснато цяла година и правихме по два концерта на ден. Всичко беше като една забързана филмова лента. И честно казано ми е трудно. Знам, че след това на всеки студентски празник ни канеха и ние свирихме. Група Тангра с Чочо, това беше начало за всички ни. Успех за Тангра, успех за мен. И в този смисъл имаше едно вълнение, което е неповторимо като всяко начало. Какъв човек беше Чочо, който ни напусна без време, толкова млад? Той беше един изключително фин и деликатен човек и с много детско чувство за хумор. Непрекъсто аз пътувах понякога с групата на турнета. Чочо правеше страхотни майтапи с членовете на групата и винаги имаше някакъв особен дух в него. Чочо беше брат на Трошан Владовски. Трошан Владовски беше китарист в Сребърните гривни, с който бяхме приятели. Чочко беше по-малък от нас и винаги беше слушаше, ни във ъгъла седеше и ни слушаше какво говорим. Преди него певец на Тангра беше един друг легендарен музикант и певец Сашо Гривната, който също дойде от Сребърните гривни. Обаче в един момент той реши да напусне България. На негово място някакси съм естествено дойде момчето от ъгъла, Чочко. Бяхме обаче много изненадани. Чочко по някакъв начин беше готов. Най-малкото, защото беше слушал много пъти нашите песни, репетициите беше гледал и така нататък. Но той много и се разви. Много се разви. И още нещо ще ти кажа. Аз сега, след толкова години, оценявам Чочко повече, отколкото тогава дори. Виждам колко добър певец е бил. Нали? За голямо съжаление, той вече не е сред нас, но песните му останаха. Хората ги пеят и хората го помнят. Кафе. И вместо да попита тя за найма, ще се усмихне, спахте ли добре. Бяхме на турне и си спомням, че в Ямбол имахме концерт, лятно турне в летен театър или по-скоро стадион. И внезапно, буквално минути преди началото на концерта, заваля такъв проливен дъжд, че всичките ни инструменти се наводниха и не беше възможно да направим концерт. Хората обаче, ние в първи момент решихме, че трябва да се откажем, трябва да го откажем. Хората обаче продължаха да седат и да не си тръгват. И тогава ние решихме да направим един експеримент. Много рисковано, разбира се, но направихме целият концерт само с една куха китара, което беше, как да кажа, сега ако някой ми каже това нещо, не знам дали би го направил пак. Но тогава ние го направихме, имаше една страхотна енергия между нас и сцената и между хората. И започнахме с Богатство. И от нея така тръгна нататък целият концерт. Борето Карадинчев направи музиката и тя стана една от най-популярните песни, не само в репертуара на група Тангра. И изобщо се радвам, че и до сега звучи. Даже и по кварталните градинки съм я чувал и по подлезите момчетата, които свират. Според мен в основата на всичко е, че един артист трябва да бъде почтен към своите почитатели, трябва да бъде искрен и трябва да бъде, как да кажа, да бъде, ще го свържа с една по-късна наша песен, бъди какъвто си. Трябва да бъде такъв, какъвто е. И хората го усещат. И пак ли ще звучи невероятно за някой, ако някой пак твърди, че има най-голям
За мен песента Богатство е едно начало. Това е един прозорец в една мансарда, отворен към безброй звезди. Това са душите на хората, които харесах толкова много тази песен и в които тя остави такива дълбоки следи.